Водата пречи ли? Така, бай Тодоре, ако трябва да дадеш наименование на този паметник, как би го кръстил? Паметник е възпоменателна плоча Така. за увековечаване паметта на нашите дейци, за връзка с изместването на селото долу от Камчета, на по-хубаво място в района на този. Така, как ти дойде идеята да го направиш този паметник? Аз съм фактически инициатора за създаването на паметника и построяването на паметника с лични средства. Това го направих да увековечим паметта на нашите деди, които са били инициативни много и са създали новото село. Кой е прекия... Ти си финансирал паметника, а кой всъщност го построи? Чия е идеята да бъде така книга, такъв оригинален и интересен, различен от другите паметници? За да бъде така изработен оригинален паметника, идеята даде председател на читалището тогава, 2002 година, Иван Иванов се казва. Под него конструкция фактически. Той е изпълнител на самия паметник. Аха, добре. Всички средства са осигурени от мен. Горе-долу каква сума тогава отиде за този паметник? Някъде си около 1200 лева. А тази година ти допълнително дари сума, с която Коста Малев реновира паметника. Реновира паметника, да. Точно така. И е открит 2002 година, нали? За колко време горе-долу? На 1 ноември. На 1 ноември. Така. Иван Миланов и Георгиев, това са загинали участници във войните. В Първата световна война и Втората. И Втората световна война. Те са от село Круша. От село Круша. Имената другите, които са на книгата... Това са инициативният комитет, който фактически участва в създаването на новото село. Аха. Нещо друго интересно за паметника, така да кажеш, като идея, като история? Освен като памет за века веков, исках в създаването на този паметник имах цел да обединя и самото село, да знае, че те заслужават уважение в такова отношение. Добре, много ти благодаря, бай Тодоре. Днешната дата е 9.11.2012 година.